Здравейте, днес ще ви кажа 4 плюса, защо е по-удобно компютъра ви да е там горе, а не долу. Ако имате камера като моята web камера на Canon, но няма да ви свърши много работа, ако буксите ви не са по-нагоре или не намерите същата камера, но просто безжична. Същия плюс, че по-малко прах събира, т.е. компютъра по-малко прах ще събира, нали, само долу прах, моя няма вентилатор долу, така че никакъв прах няма да събере. Друг плюс, за слушалките ми. Това е за хедсета. Това е за моя хедсет. Между другото, това е много удобно. Някой ден ще направя въпрос на днес. Както виждате, аз имам 3 или 4 метра жаб. Той е доста дълъг. Така че, ако включите просто... Съжалявам, правя атестат на служител. На теб. Слушалките... Не, ти не можеш, само супервайзор прави атестат на служител. Аз съм супервайзор. Сам получи повишение. Сам вече ми е шеф, да? На работата по Фред. Това не е честно. Аз съм компютърен експерт, аз знам толкова много. Значи, примерно, искате и да запишете... И престъпник, и досада, и има ужасни маниери на масата. Още е любен с мен, малко служба. И ако мислиш, че тя е добър служител, който заслужава да е мой шеф, значи ти, приятелко, си ужасен управител и не заслужаваш аз да работя за теб. Добре, уволнен си. Но как? Добре, тръгвам си. Доста се държа пултата на магазина. Супер спокойно. Толкова дълъг жака, той е 4 метра сигурно. 4 метра жак. 4 метра жак, той е доста дълъг. Така че на мен не е проблем да ми е дълъг компа. Но е проблем заради моята камера, защото жака е само 2 метров или... Не мисля, че е 1 метров жака. Жака е 1 метров. Изобщо не ми върши работа. Вече няма да те видя, нали? Не. Просто това е така. Следва Big Time Rush. Не пропускайте любимите си въбрачки. Новият епизод на Соник Ес. Днес от 21 по Никелодеон. Smaltul dinților de lapte ai copiilor este cu 50% mai subțire decât smaltul dinților adulților. Pastele de dinți pentru copii din gama Aqua Fresh sunt special create să fie dinți de lapte, oferindu-le protecție eficientă. Камерата, чакай да пулта да стана. Ajută dinții copiilor să crească puternici. Технически на вас камерата ви изглежда, че Pastele de dinți pentru copii Aqua Fresh. Тук реално. Тя е технически на мен камерата ми е тук. Вие виждате тук. Това също е един проблем. Камерата ми. Atenție! Teddy s-a întors! Grăbește-te să schimbi codurile în super premii! Камерата ми... Colecționează stickerele! Mii de premii în schimbul codurilor! În plus, poți câștiga și o tabletă! Mai multe detalii pe www.teddy.ro. Не мога да ви сега да мисля какво пада. Примерно, ако така просто си игра съвсем спокойно, тя изведнъж пада. Нали, говоря си по скайпа и тя изведнъж пада.
камерата, не знам как я настроя така, че точно на лицето ми да записва. Затова сега ще пробвам нещо. Сега не мога. Някой утро вече изкарах фокус. Да, всъщност на който да изкарах. Плюс по-малко прах събира компютъра ви така горе. Ще давате по-малко пари за почистване. Нали, то не е изобщо скъпо, просто отидете Техноплюс. Чакайте, че тази сламка тук. Да сега как е. Сега не освобожда. Ще застане така върху светлината на лампата, така по-светло да ми виждате лицето. Сори, че лицето ми изведнъж става светло и после става тъмно. Просто това тук да е било ще е виновно. Сори. Плюс, че по-малко прак събира и то 10 лева струва да го почиста, нали, когато е един добре. За хедсета, но при мен изобщо не е къс хедсета, нали, жаковете. Аз не се сещам за друго. Това е първото годишно Big Time Rush смразяване на също ако го дам малко по-назад, може и не. Когато се смрази, печели. И какво печели? Умъсмразяване си е награда. Да, това е за клипчето. Малко кратко 6 минути, но все пак.